Благословен Бог наш, всегда ныне присно и во веки веков. Аминь. О Господь, явися нам, благословен гради во имя Господне. О Господь, явися нам, благословен гради во имя Господне. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое. Поведи православному българскому народу на сопротивния даруем и Твое сохраняем крестом Твоим жителством. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достоянием Твоим, поведи православному българскому народу на сопротивния даруем и Твое сохраняем крестом Твоим жителством. Господи, благословение, Господин Петър, уважаеми господин Петър в община Сопот, братя и сестри, в тия радостни и празнични за нас християните дни, в които посрещахме раждащия се младенец и бяхме посветени от Светата Троица, се поставя начало на така дългоочаквания ремонт на това място, където са повечето фирми и данъкоплатци така на общината. Помолихме Бог да благослови, да успеете в така трудности, които няма как да не застанат пред вас, но с Божие благословение, така всеки в неговия труд и в неговата отговорност да успеете, така да бъде за по-доброто на всички, които живеят в община Сопот за много благословени години. Амин. Уважаеми господин Озун, заместник председател на Общински съвет Сопот, уважаеми дами и господа общински съветници от община Сопот, уважаема госпожо Челенгирова, уважаеми господин Николов, кмет на село Онево, уважаеми представители на СКФ, уважаеми представители на фирмата изпълнител. Наистина това на нас и като екип от община Сопот ни костваше една много трудна година, тъй като много неща бяха сбъркани и както каза и отец Марко, с Божията помощ една година по-късно вече дългоочаквания ремонт на един от най-основните ни пътни артерии, именно улица Христо Ботев, ще бъде изцяло реновирана. Надявам се, това тук към фирмата, която ще изпълнява, да имаме много малко проблеми с изпълнението, качеството да не бъде въобще тема на разговор и да се свърши всичко в срок. Честито още веднъж на всички жители на община Сопот, дългоочаквания ремонт започна. Бончо Бонев, управител на фирмата изпълнител. Какво очакваме да се случи? Разкажете ни вкратце за проекта. Тук накратко за проекта. 1 км 400 метра е дължината на улицата, с габарити между 8 и 10 метра в различните участъци. Отделно има 2 тротуара, банкети, улично осветление, кабелни мрежи за бъдещи оптични линии и подмяна на водопровод и канализация, които са по участъка на улица Христо Ботев. За колко време трябва да бъде реализиран проекта? За 6 месеца трябва да бъде реализиран проекта по пътна част, а участъка на Христо Ботев ще стартира, надявам се, до 2 месеца и той ще приключи в рамките на лятото. Ще бъдете готови в срок? В срок, в качество.
както пише в договора. Господин кмет и госпожо заместник кмет, доколко важен е този проект за жителите на община Сопот? Ами вие само докато снимахте тук репортажа и откриването на строителната площадка, видяхте колко коли преминават. Това е в ситуация, когато хората са си на работни места. Тук сутрин и след 17 часа е много интензивно. Над 1000 човека работят, сигурно си преминават почти всеки дневно по този път. Отделно и самите фирми доставчици, които им доставят различни материали и така. Изключително важен. Това е може би най-важният път в община Сопот. И един от големите проекти на община Сопот. Госпожо Челенгирова, какво друго очаква жителите на Сопот като проекти? Като проекти започваме днес с улица Христо Ботев. Паралелно с нея започваме и главен колектор, който е в участъка на Христо Ботев, след което съответно ще започнем и всички проекти, които са ни одобрени по член 107 от държавния бюджет за 2024 година на Република България. Именно етап 2 на площада. Другия проект, който също започна и почти е завършен, това е ремонт на данъчната служба. Там сме на финала, така че за момента е това. Благодаря, пожелавам на изпълнителя по вода да му върви. Благодаря. Благодарим.